Вед хора, аз съм Алекс Плей. Така, днес решихме, свалих една игра, Hill Climb. Да, ще почнем да играем и да започваме. Окей, тя е много готина. Другото. И тя е и за телефон. Да, и за телефон. Сега ще пробваме на лаптопа. Човек. Добре. Това ми е втора клип на гейминг. Аз имам антиливер. Добре. И добре. О, добре, има много. Добре, да пробваме. О, да, вау. Това е много трудно, човек. What the fuck? Браво, бе! И как да се мунова турбо, човек? Ей, ога хора, да. Добре. Уху! О, не! Провалих се! Мисля, защото ще прави кратки клипове. Да, така мисля. О, как? Как? Става. Добре, какво? Да, добре. Хоус. Каус. Добре, го сега. Искам... Вау, каква е тази игра? О май гаш. Няма. О, 18 хиляди. Да купим вехич. Да. Стъджем. Нямам бич. Окей. Би окей, има нова кола. Окей, няма значение, събирам за това. Така че... Окей. Какво? Чек. 50 хиляди, беги. Втори левел. Така. Трябва да стигна до 400 и ще има. Ще имам. Така да го кажем, нов рекорд. От не! Колко бърза се премалих, боже. Добре. Добре, вижте, 6 диаманта. Колко бързо ги събрахме вече. Добре, 7 диаманта. Това е много, много добре. 20 хиляди, добре. Добре, абонирайте се за моят канал. Да. Ей, как е, човек? Тега. Много съм знаен на тази игра. Много зле, ама това съм джема, така че. Между другото, може ли да купим нещо? Не бре, добре. Или да купим писта, или кола, кола ще купим. Тоест мотора ли. Браво, бре. Ама трябва да събирам доста коин. Доста голд. 10 диаманта. Добре, това е на сериозно. 15 диаманта. Добре. Още един диамант. Как? Добре. Айвар, да. Пусти.
Bre? Ah, da. Ah, wow. Поне може ли абонати, поне може ли харесване, не знам. Ми добре хора, това ще бъде всичко мен. Да, се да ви хареса лук така. Абонирайте се моят канал. Харесвайте, пишете коментари. И довиждане от мене. И чао, чао, ще има линк за да правите вие видеоклипове. Чао.